Здравейте, скъпи приятели! Аз отново съм Мак Мизериус и вие отново сте с най-доброто езотерично предаване в българският ефир Месо ТВ. Днес ще се опитам да предскажа бъдещето на този, който ми се обади на долупосочения телефон, а след това ще ви покажа няколко сатанийски трика да запазите младостта си. И виждам, че зелената лампичка светна, което означава, че има зрител. Вижте, веднага се появи някой. Колко съм известен. Кажете с какво мога да ви помогна. Цецко, ти ли си, бе? Ти ли си? Не, аз съм Мак Мизериус. Маймуно мръсна! Ти колко си долен? Ама чакайте малко, за каква маймуна ми говорите? Въшка такава! Лъжец, манипулатор! Моля, затворете на този човек, той е мъртво пиян. Следващият. Аз съм елитен мак и съм тук да ви помогна и не мога да допусна такива пияндурници да ми се обаждат. Тук съм да ви разкрия тайната на свирката на живота. Отново чакам някой да ми се обади. Ало, слушам ви, кажете. Първо, ти нямаш свирка, за да ти прави някой свирка. Ти си без свирка. Професор Вучков, това вие ли сте? Всъщност няма никакво значение. Не може да твърдите, че нямам свирка, след като тя е тук и всички я виждат. Господ те е наказал, понеже си много тъп, да нямаш свирка. Добре, затворете и на него, то се вижда, че човекът не е наред с главата. То всички го знаят всъщност. Добре, днес се е видяло, че е пълно с ненормалници, затова нека минем на малко съвети за вашата лична хигиена и дълголетие. Знаете ли кое е най-важното нещо, което трябва да консумирате ежедневно, непрекъснато до края на живота си? Точно така, водата. Водата е най-големият извор на живот, който може да съществува сред нас. Виждам, че има зрител на телефонната линия. Кажете какво искате да ме питате за водата. Кой пие вода, бе, братко? Водата съдреля микроби. Значи казвате, че не пиете вода. Кой ви подтикна към това ваше извратено желание да не пиете вода? Доктор Радева ни е забранила да пие вода. Така било, значи. Ами аз съм Мак Мизериус, велик човек и ви съветвам да пиете вода непрекъснато. Доктор Радева ми е забранила да пия вода. Виждам, че има още един зрител на телефона. Искате ли да кажете нещо за това? Лошо е. Да, така е. Скучно е без вода. Е, чак скучно не мога да кажа, но е невъзможно без вода. Но стига толкова за водата. Сега при мен ще поканя един много специален човек. Петелът Панкрасус, който можете да питате всичко и той ще ви отговори. Ела, Панкрасус. Можете да питате абсолютно всичко Петелът Панкрасус. Той е мистично създание, което знае отговорът на всеки един въпрос. Питайте го. Чакайте, че ще избяга. Само един от хората, които са ми звъннали, ще имат щастието и радостта, благополучието, късмета и както искате го наричайте, да зададат един въпрос на Петелът Панкрасус и той ще им отговори честно и откровено на него. Виждам, че на линията има човек. Честито! Вие сте човекът, усещам, че сте мъж, вие сте човекът, който успя да се свърже с нас първи и вие ще зададете един въпрос на Петелът Панкрасус. Давайте! Извинявайте, не може така да говорите на него. Той не е умрял. Може би е малко упоенно това, защото иначе ще ни изкълве душите, очите и какво ли още не. Ето вижте го как се движи сам. Мислите ли, че едно умряло пиле може да се движи само по този начин? Толкова е жизнен, че успява дори подносът да движи заедно с него. Което ми напомня защо сме сложили живо пиле в поднос. Ама все пак ние сме хахали, нали знаете, че... И след като Петелът се обиди и си тръгна, мисля, че нямам какво повече да ви предложа за днес. Мисля, че разгневихме майката природа. Ако клипът ви е харесал, можете да го харесате, коментирате или споделите, или да се абонирате за каналът ми и така нататък. Довиждане и това бях аз, Мак Мизериус. Чао!